Много ме боли, защото наш матч. Никога не съм говорил за съдиите, никога в живота си. Вече така съм на една сериозна възраст. Понеже нямаме в момента директор, ще си позволя да кажа две-три думи. Това е безобразно, което се случва. И такива слаби съдии да свират такива хубави мачове. Това е разваляне на хубав матч, според мен. Дали ще дава картони, дали не, да свири според обстоятелствата, се държи поне с някакво уважение към футболиста, както ние към него. Не може за елементарни глупости така да се постъпва и да се разваля мач. Така смятам аз. Не е за първи път този господин, той редовно така се свири срещу нас. За пръв път в живота си ще кажа такова нещо. Но не бягам от отговорност и се понеса отговорност. Имаш предвид първия жълт картон за теб? Не говоря за мен. След червения картон на ЦСКА стана безобразно, ние не можем да играем футбол. Иска да компенсира? Абсолютно. Това не се играе в футбол. Значи, дошли сме тук, за да играем футбол. Дали има жълти, червени фалове, всичко се случва на терена, всеки може да сбърка. Но умишлено да се правят някои работи, да се компенсации, да се мижавиме тук и да се чудиме сега що, но що, за мен не е достойно. Това само ще кажа. Смяташ ли, че съдията беше в основата на това играта, да е толкова накъсана? Каза, че се е държал да говорим. надменно или нещо такова. Кой се е държал? Съдията. Как се държа с абсолютно. А освен съдията, защо се изглеждаше отстрани така, че Левски 11 Повече на 11? не искам да говоря. Повече не искам да говоря. Аз казах това, което мисля, това, което чувствам в момента. Съдята ли са проблемите на Левски? Не се оправдавам. Понеже ви почнах с това и ви обясних, нали? Ако се слушаме внимателно, ще ни е ясно. Това е моето мнение. Като цяло загубихме матча заради мен. Аз направих глуповата грешка от глупост и от увереност. За съжаление, всеки бърка по някакъв живот си. Защо играхте по-добре при 11 на 11 и след... Обясних ви го преди една секунда. Аз смятам, че главна роля изигра съдията. Естествено, че виждам. Това е Левски. Левски винаги и ще бъде и е най-великият отбор в България. Независимо от това, какво се случва понякога в някакви древни детайли. Полза на Левски ли е факта, че следващото дерби е само след седмица? Довиждане.